веки веков. Амин. Смир на Господа да се помоли, свети Боже, свети крепки сте безсметни помилуй, свети Боже, свети крепки сте безсметни помилуй. Свети Боже, свети крепки сте безсметни помилуй, слава на Отец и на Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй, Господи, че си греховете ни върни, прости беззаконията ни, свети и посвети изцели немощите ни заради Твоето име. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава на Отец и на Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое са царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Господа се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, за Теб се моля от Тебе, просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху родините християни, да се отпечата кръстът на Твоят единороден Син, сърцето и помишленията и се да отбяга светата на света и всеки лъжа мисъл на врага да следва Твоите повеления. Дай Господи да отрече на останиците от Тебе върху нея, като бъде съединена в удобно време с Светата Ти църква, съвършенствана чрез страшните тайни на Христа Твоего. Тъй като живее по заповедите Ти и пази печата неповреден, да получи божеството на избранците в Царството Ти. По благодата и човеколюбието на родния Твой Синско Бог, си го освен с пресвети и боги, животворящи Твой Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородица, защото от Тебе изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш, който освещава намиращите се в мрак, веселиците старче праведни, който се прегърна освободителя на нашите души, даряваш нам възкресение. На Господ сме, Господи помилуй, Господи Боже наш, от Твоето име, от името на родния Ти Син, Светито възлагам ръката си върху родината си християна, която се е достигла да прибегне към светото Ти име, да се пази под слово на клетвото, да отстрани от нея стара пълна заблуда, изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти единичък си, Бог наш и родия Твой Син, Господ наш Исус Христос, Светия Твой Дух, дай да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото ако човек стои тези неща, ще живее чрез тях. Запиши в книгата си на живота и се да застава на наследието си. Нека се прослави върху нея светото Твое име и междуимето си, Господ нашето Исуса Христа и на Животворящия Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат в нея и ушите Ти да чуват гласа на молбата и развесели в делата на ръцете и всичко Ти потомство да Ти величае, като се покланя и слави великото Ти възвишено име и Ти хвали неговите през всички дни на живота си. Защото Те възпява всяка небесна сила Твоя, славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. На Господ молим, Господи помилуй, Господи Слава Божий Израил, който трябва всяко боли с всяка немощност, помини на рабината си християна, потърси избери, пробни от нея всички действия на дявола, съкрати на всички букви, очисти творението на Твоите ръце, като употребиш силното си действа с лъжи сатаната скоро в нозети и дай да побеждава надежда на нечистите му духовете, получавайки от Тебе мило, да се удостои с безсмъртните небесни Твои тайни. И слава да отправи на Тебе Отец и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. На Господ споли, Господи помилуй, вечния владико Господи, който сътворил човека по своя пръстоподобие, си му дал възможност за живот вечен после, като отпаднал чрез греха, не си го презрял, си родил чрез възчовечаването на Христа Твой Господ. Спасението на света сам Ти прими в небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от робството на враговотворите, очите на ума и за да сея в нея си просветата на Евангелието. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от лошо срещу пладички ден, от лошо поведение. Сгони от нея всеки лош нечист дух, който скрит се навнес в сърцето и амин. Сгони от нея всеки лош нечист дух, който скрит се навнес в сърцето и амин. Сгони от нея всеки лош нечист дух, който скрит се навнес в сърцето и амин. Дух на заблуда, дух на мощта, дух на богослужение, всяко коростолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, да прави разумно отца на светото стадо на Христа, Твоего почтен член на църква, дъщеря на светлината и наследница на царството Ти. Като преживее по заповедите Ти, пази печата неповреден да отварди дрехата незапетлена, да получи божеството на светите в царството Ти. По благодати ми осъди човеколюбен народните Синско Бог, сила освен с пресвети и боги и животворящия Твой Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Сега се обръщаме към мен събранието. Ясното и животворящото християно. Отричаш ли се от сатаната, от всичките владя, от всичките мангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, всичките мангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш ли се от
святата, всичките водя, всичките мани, всичкото му служение, всичкото му горе. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетават. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетават. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетават. Съчетали се с Христа? Съчетават. Съчетали се с Христа? Съчетават. Съчетали се с Христа? Съчетават се. И вярваш в Него, Вярвам в Него, това е Бог. може да искате да вземете за малко. Живите. О, зачетен колко за свечение. Аз ще сме тари. С четен много за. Да, аз трябва. Или рядко да На глас не трябва да ме гласно. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всички видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен. Роден, несъвътворен. Единосъщен с Отец и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се възплати със Светия Дух и Дева Мария и стана човек. И бе разпънат за нас пред Пилат под Нийски и страда и бе погребан. И възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отец. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Светия Дух, Господа, животворящия, който от Отец изхожда, комуто се прекланяме и го славим наравно с Отец и Син, и който е говорил чрез пророците. В една света, вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Съчетали с Христа? Съчетават. Съчетали с Христа? Съчетават се. Съчетали с Христа? Съчетават се. Покланям се на Отца и Сина Светия Дух, сега винаги и единосъщ на неразделна Троица. Амин. Амин. Освен Бог, който иска да се спаси всички човеци, да достигнат до познание на истината, сега винаги во веки веков. Амин. На Господ спомня, Господи, помилуй, Господи Боже наш прости, разбирате си християна, за светото Твое просвещение, достои с тази велика благодат на светото Твое прощение. Сними от нея ветхостта и обнови за живот вечен, изпълни с силата на Светия Твой Дух, за съединение с Христа, Твоего да не бъде черно на тяло, черно на Твоето царство. По благоволение, благодат да ни роди, с когото си благословен спаси и Боги е животворящия, който сега винаги во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свиши за спасение на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира в целия свят, за благостоянието на светите Божи църкви, за единението им на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм, за онези, които влизат с него, с вяра, благоговение и страх от Бога на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо превъзсвещение нашия митрополит Антоний, за честното свещенство, за Христовото дяконство, за всички църковни служители и хора на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благочестивия православен български народ, за христолюбивото множество на Господа да се помолим. Господи, помилуй. И за освещение на тази вода, и за силата и действието на Светия Дух на Господа се помолим. Господи, помилуй.
За да се изпрати водата на изпълнението Йордано на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да дойде върху тази вода очистити от действия на свръхестествената Троица на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да се просвети с просвещението на разума и благочестието чрез слизането на Светия Твой Дух на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да се окаже тази вода, прогонваща всеки замисъл на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да стане тази, която се кръщава в тази вода, достойна за нетленото царство на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за тази, която сега пристъпва към светото кръщение за спасението и на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да се окаже дъщеря и наследница на вечната Бога на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да може тя да запази облеклото на кръщението и обручението в духа чисто и непорочно в страшния ден на Христа, нашия Бог на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да бъде тази вода за ниебане в обновлението, прощение на греховете на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да чуе Господ Богоса на нашето моление на Господа, да се помолим, Господи помилуй, за да бъде избавена тайни от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа, да се помолим, Господи помилуй, застъпи се за нас, спаси помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат, Господи помилуй, като спомням с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и всяко Дева Мария, нека сами себе си един друго и целия си живот на Христа, Бога да отдадем Тебе, Господи. Велики си, Господи, чуди са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възприемем Твоите чудеса. Амин. Велики си, Господи, чуди са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възприемем Твоите чудеса. Амин. Велики си, Господи, чуди са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възприемем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбив, цари до сега не чрез слизането на Светия Твой Дух, освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбив, цари до сега не чрез слизането на Светия Твой Дух, освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбив, цари до сега не чрез слизането на Светия Твой Дух, освети тази вода. Амин. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордана, предизвък и нетление и очистителен дар, очистваща грехове, предпазващ от болки, гибел да седи молите и недостъпна за вражеските сили, ангелска сила спомнена да бягат от нея зломислещите за създанието Ти, защото призовах чудото и страшно за враговете Твои, Господи, да се пушат познат на Твоя пред всички вражески сили. Амин. Да се пушат познат на Твоя пред всички вражески сили. Амин. Да се пушат познат на Твоя пред всички вражески сили. Амин. На всички прекорени владици пред Господа Тебе, Господи. На Господа се помолим, Господи, помилуй да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всички във всяко веко, век и веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и лично света си във всяко веко, век и веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и лично света си във всяко веко, век и веков. Амин. Сега идваме на част, може да оставите на масата, да я съсвечете старите дрежки. Всеки може майката и бащата да помагат, ако искат, или който кръстица, който желая, но скръпта да не дойде горе. Смират. Не знам дали може да се справи кръстица, дали не е забравил. Добре. Сега чисто горечка, завита с кърпята. Битъка му прибрезки да опана до или парцата му да свещичка. И водата изтегна. Да, без. Топва наля човека. Добре, че ни дадах много дрехи, поне по-лесно да я събличат. Пет човек. Айде,
Айди. Да, бабу, дай. Панка, ще бъдеш ти? Без панки. Ай, ясно. Помаза се Божията рабиня, християна с изделена радост и от Отца и Сина и Святия Дух, с изделение на душата и тялото, за да се вярват. Твоите Дядо. Представя се Божията рабиня, християна в името на Отца. Амин. Амин. Не, тя не обича да се къпе изобщо. Или да се облича, да. Не обича да я обличат. Гола да седи иска. Ела тук да очи да си. Тя замръзна. Замръзна. Студено. Да, не вярвам да е студено, но тук е студено. Трепери. Да я понима на тоя. Понима на това да тумбра. Да, мамо, дай. Трябва да пуснем кипи. Нави. Да си дъжче, кога ще си? Да, мам, айде, опа, да, види, да, мам, Йошо, tu nu vezi că și-au tremurul? Da. Da, mami, Готово. Да, дайте ще. Ще тръмва. Да, мама, да. А да ръката му. Да ти помогна ли с нея? Ваня, зутай. Чакай, горе трябва да има цип. Ай, зипали е някъде.
Да, мамо, дай. Да, мамо, дай. Айде. Много люди. Чакай, О, мамо, Оня, мама, душичката. Игра. Готово. Сега? Чакай, Да. Ценю, Иве, Ценю съм каза. Багай папучи. На ръба на масата е. Тежи. Кой е там? Лека, полека. О, мамо. Не. Айде, мина. Черно цара. Готово. Работа. Стихи. Добре. Я удяло. Ох, Дайте. Дай, мамо. Оп. Дай, мамо, дай. Ай, яу. Айде. Айде. О. рад ти що е, че свищо я. Ще води време, ще се търсиш къде съм аз. Мене няма. Няма. Ти ще кажеш, че тебета няма. Няма нищо. Аз знам, че съм била. Да внимаваме мир на всички. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Това време. Единствените ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядано и всичко хубави а някои се отърниха и се приближили, като говори им рече, дадени са всяка власт на небето на земята. И тъй идете научите всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и като ги учите да падат всички песни и вярват. И е гласно зад всички да го свършите на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Господи. Води го, Господи, Господи, даре на рабинята си, изкупление на греховете чрез светото кръщение и даде възроден живот. Там благослови да се яви сърцето и светлината на лицето ти, ще запази се на вярата и изтегна от здравето си помисли. Запази в нея дрехата на нетлението, с която се облече на сквернена и опитнена като пазна, с нея трудата си духовния печат ни повреден и като биваш милостив към нея и нашето правосъдие. Защото е благословено прославено с числото и великолепие Твое име от Царство и Святия Дух сега да ни върви духовно. Ние в всички преклонете главите си пред Господа на Тебе, Господи, обляквате си в Тебе Христа в нас, пред Тебе наклони своята глава за пази, да остане един борец срещу ние, които напускат връзуват срещу ние и нас. Светления редец от Израил. Защото на Тебе е посетително, спасяваш на Тебе Слово, отправи с обещанието на Тебе и пресвети и винаги настоящите да си да винаги увеки. Амин. Оправдано си, просветени си, умите си в името на Бога наша. Ти си кръсти, ти си просвети, ти си умите, ти си върху нас. Амин. Господи, Боже наш, който със своята благодат се усетил, Кучко е. Благослови, нека слезе на главата, благословението
Християните като достигнали възраст и статиска се минали да прави слава, да види усилени, когато всички върват. Защото на това право всяка слава чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Амин. Помилване, Боже, Господи, можете се Господи, помилуй. Още се молим за новопоснета Божия рабиня, християна, за да бъде запазено през целия си живот. На Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за милостта и здравето на Божия велико кръст. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милостив човек, Бог, и затова отдаваме славата на Тебе на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, Богане наша, слава Тебе, слава Отцу, Сину и Святого Духа, ни пусти веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос истинният наш Бог, който благослови да се кръсти от Йоан заради нашето спасение, по молитвите на своята пречистена и просветата майка, на светите славни психологи, апостоли, светите апостоли, са българските просветители Кирил и Методий, на светия благоверен княз, Борисен светия наш отец Климент Охридски чудотворец, на преподобния наш отец Йоан Римски чудотворец, на всички правени богоци, Кима и Яна, на всички свети, да ни помилва и спаси, защото е вака човеколюбец. Молитваме свети Отец нашия, Господи Исусе Христе Боже наш, помилвай ни. Амин. Амин. Дай детето на ние. Днес е един много важен ден за малката християна, като аз се познавам от известно време и съм радост, че днес имаш възможността да я кръстя. Днес е един много важен ден, защото имаш духовен ден. Тя е родена на 17 октомври. Тя направи една година тогава, но този ден също не трябва да го забравя. 21 октомври, 4 дни след нейния рожден ден, защото тя вече е кръстена, предвиждана Светата Христова православна църква. И тя получи визата за Царството Божие. Дали ще отиде обаче, когато се принесе на земния във вечния живот, там завършва от нейния живот. И кръстника е отговорен за нашето духовно възпитание, питах 3 пъти, да не каже, че не е разбрал, и са свидетели, чувство да казвам. Там родителите разпитава децата, за духовното израстване да говори кръстника. Малко се символ на вярата, пожелавам да много здраве Господ, да пази мир и вас. Същност, която е сега, аз може да се пази с мир. Първата, тя правата знае, тя се измира после, като се измирате в чиста вода и в градина или в сия, да не отива мирото в канализацията. Кръщото съм посетил, най-колко ще получи спомен от днешния ден. Хляба съм го благословил. Пожелавам да тя вече има кръщата, може да идва и когато на Светалите Гия, в някаква църква, се получава комунион, нали, сте ходили в други православни църкви, тя да слуша за част вече. Като кръстена получи ангел пазител, каза да се пази дрехата, незапетнена, неопитнена. Дали тази ромичка ще бъде винаги бяла, не може да гарантира никой без петно, но живота, дрехата на нейният нетления живот, т.е. живота да е благочестив и да е безгрешен. И затова тя трябва като кръстена да се възпитава в християнска традиция, да бъде добра и да води християнски живот. Много сили пожелавам на вас, радвам се, че родителите тук, кръстника, бабата, дядото, сестрата, тук гости най-близки са дошли. Този ден направиха снимки, направиха видео. Почина родителата се гледайте и кажете, ето мина една година, 2, 3, но този ден също не трябва да го забравяйте. Пламене, направили снимки, бе.
Митко минити Да, и Митко да отиде до майка. до майката. Взех я реч, давам ти християни. Взех я вече, давам ти християни. Тя вече да има едно ново. Целунете им ръката си. Да, и вече както се вашата традиция, както се вашата традиция, така си и вие. Сега може да дойде да се направи от тази страна, да стане. Ай, давай. Кръстник си ми майката. Айде, мамо, айде. Елати, мамо. Елати. Елате, бе. Ай, ради вас така. Направи така, мамо. Побяга, мамо. Бързо. Онди дядо. Ето идиот. Вземи си дядо. Ти стави. Да, малко да случи да се... Дай. После никъде това малко да се... Айде, мамо. Оставете вече. Ще снимам ли още? Не.